Здравейте! Семейството на професорите Габровски е нещо като своеобразна лаборатория на българския дух. Продължавам разговора си с професор Стефан Габровски и професор Николай Габровски, шеф на клиниката по неврохирургия и заместник директор на Пирогов. Всеки ден двамата минават покрай параклиса в двора на Института за спешна помощ, преди да отидат при своите пациенти. Каква е ролята на бащата в живота на сина? Не пропускайте този разговор. Здравейте, професор Габровски. Здравейте. Професор Николай Габровски е трето поколение неврохирург. Негов дядо е създателят на неврохирургията във военна болница професор Ганчо Савов, а баща му е известният неврохирург професор Стефан Габровски, с който заедно работят в Пирогов. Николай Габровски е роден през ноември 1971 година в София. Завършил е Медицинска академия в София. Една година е учител и в Медицинския университет Рене Декарт в Париж. През 2004 година е получил специалност по неврохирургия. Специализирал е в клиниката на световно известния неврохирург професор Брочи в болница Еразъм в Брюксел. Има специализации и във Франция и Германия. В клиниката по неврохирургия на Пирогов е от 1997 година, а през 2011 я оглавява. Тогава става и национален консултант по неврохирургия. От март 2017 е заместник директор на Пирогов, а от юни 2018 е заместник-председател на Българския лекарски съюз. Много ми е приятно да дойда в клиниката по неврохирургия, след като разговарях с вашия баща и съм очарована. Радвам се да ви видя. Благодаря ви, че сте тук. Заповядайте. Благодаря много. Вие ръководите тази клиника от кога? Вече всъщност ме затруднихте малко, но мисля, че 7 години ще станат скоро. От 7 години сте тук? Да. И вече сте и заместник директор на Пирогов? Това е малко по-отскоро, но и затова вече 2 години почти изминаха, изтекох и отлетях. Какво си казвате сутрин, когато прекрачвате тази прак? Всъщност не разсъждавам много глобално. Мисля за ежедневните проблеми и се надявам и днес да си свършим работата. Болните, знаете ли ги по имена? Знаете, помните ли ги? Отдавна не успявам. Знам ги по патологии, по проблеми. Извинявайте. И 100 души близо има в клиниката, така че по имена трудно. И е по-добре, защото знам по имена само проблемните случаи. Така че по-добре да не ги знам по имена всички. Аз имах Войчо лекар, всъщност по майчина линия, която е един голям македонски род, Момчеджиковия. Момчеджик от турски значи добро, хубаво момче. Вижте, никога не са ми се налагали моите родители, както и аз не съм се налагал, кой какъв път да поеме. Професор Габровски, бащата има много сериозна роля във вашия живот. Обаче каква е ролята на бащата тук в неврохирургията? Вие работите буквално кабинет до кабинет. Да, това действително е така. Ако разглеждаме това нещо във времето, бих казал, че за дълъг период за мен беше нещо, което налагаше много висок стандарт. Общо взето е много голямо притеснение, дали ще отговориш на изискванията, дали си на достатъчно добро ниво. Нормално е според мен при повечето хора да търсят едно сравнение с родителите по някакъв начин, да се мъчат някакъв образ, който е изграден, да го достигнат. Така че имаше период, в който това беше голям стимул за мен. Стимул, в който се опитвах да достигна този висок стандарт, който беше заложен от баща ми. В времето свикнах да живея с това нещо. Връщайки се назад, пък оценявам, че ми е било изключително полезно,
тъй като в всички моменти на трудности, на колебания, на предизвикателства, това ми е, да, било всъщност опора. Знаел съм, че трябва да продължа нататък, няма какво да... така, вътрешната ми убеденост е била, че тези препятствия са времени, просто трябва да се продължи. Вече взаимоотношенията бих казал, че са много по... като един обмен, чисто професионален, тъй като баща ми след доените в неврохирургията с огромен опит, с огромен и житейски, освен професионален опит и с огромно удоволствие сега оценявам колко е, каква привилегия е да можем да се обърнем всички ни от клиниката в труден момент към неговия съвет, към неговото мнение, да търсим неговата позиция. Само в труден момент ли се обръщате? Има ли той право на последна дума тук? С авторитета на бащата, с авторитета на доена, един от доените в неврохирургията? Не мисля. Той винаги е бил изключително демократичен като човек. Просто даже бих казал неестествено за високия професионализъм и позициите, които е имал. Така че никога нещата между нас не са стояли като последна дума и като налагане на мнение и като някакъв натиск. Всичко винаги подлежи на разговор и на обсъждане. Но честно казано, обикновено най-много търсим в най-така трудни, деликатни, комплицирани случаи, предизвикателни случаи. Колкото и човек да бърза, колкото и да има съвременни средства за обучение, за комуникация, колкото и в момента процес на обучение да е ускорен, истината е, че житейския опит и натрупването му в годините, натрупания в годините професионален опит няма как да бъде заменен. Кой е най-големият урок, който сте научил от него? Банален въпрос, но важен. Аз едва ли мога да се... Все пак той е сложна личност, многопластове. Едва ли може до един урок да се синтезират нещата, но за мен винаги той дълбоко ме впечатлява с неговата последователност. Абсолютно непоколебимост по пътя, който върви. И то не с някакви силни емоции, а просто с една дълбока увереност, че това са нещата, които трябва да се правят и това съответно го прави почти в така голяма степен неуязвим, нито за трудности, нито за предизвикателство. Успява да премине през тях абсолютно спокоен и уверен, че това е правилният път. Така че на първо място е личният пример. Другото, което споменах и преди малко, е странното съчетание, че този изключително силен характер пък се съчетава с една много голяма демократична нагласа и свобода. На практика аз никога не съм бил по никакъв начин притискан, нито в личния си житейски избор, нито в професионалния си избор. Даже не съм така бил съветван. На моменти са ми липсвали съвети. Аз съм ходил да ги търси, не са ми били давани. Така че, може би, тези две неща. Кога е първия път, когато седнахте и сериозно говорихте за морала в медицината? Аз не мисля, че това е един разговор, който да се върти само около морала. Морала може би е така във всяка професия, но в медицинската със сигурност е дълбоко в основата, в фундамента. Със сигурност в така късните ученически години вече сме имали разговор, било то по повод на различни филми, било то по повод на книги. За изборите, които човек се налага да прави в живота и по кой път трябва да поеме. Той има една книга, която в тези години така ми препоръчва и която е с едно хубаво мото, но тя се казва Оспорвания път. И всъщност, без да влизам в подробности за самата книга, но като цяло мнението му винаги е било, че лесният път рядко е в правилна посока и човек трябва внимателно да се замисли преди, ако се намира на къстопът, на къде да тръгне. Имахте ли разговор за морал в медицината тогава, когато болниците бяха превърнати в търговски дружества и лекарите трябваше да вземат някакви пари от пациентите? Болниците трябваше да вземат някакви пари от пациентите? Със сигурност това е една трансформация, която засегна цялото съсловие. Безспорно, преди да започнат промените цялостно в обществото, не бих казал, имаше налаган един определен тип морал. Едно определено виждане за това какво е медицинската професия, каква роля трябва да има. Много вода изтече от тогава, много неща се промениха. Разбира се, промени се и фундамента, начина на взаимоотношения, които са финансови в самата система. Безспорно сме говорили за така, аз мисля, че особено за хората от неговото поколение, които вече са били формирани като специалисти, това и до момента е до някаква степен трудно разбираемо. Връзката между медицината и финансите.
Ние, които сме следващото поколение, които всъщност бяхме формирани в едни времена на преход, които помним и предишните, и със сигурност може би сме един мост между това, което идва вече в новото поколение, което изцяло е формирано в времената, в които медицината и финансите имат доста допирни точки. Всички ние, младите лекари особено, са запознати с клинични пътеки, как трябва, нали, кое е най-подходящо, кодиране и така нататък. Факт е, че в цял свят медицината е скъпа, факт е, че в цял свят медицината трябва да бъде финансирана по някакъв начин. И разбира се, макар и да има различни модели, винаги нещата опират до това, че за едно заболяването трябва да бъде излекувано по някакъв начин срещу определени средства и съответно да се постигне възможно най-добър резултат за по възможност по-малко средства. Знаете ли какво ми разказа вашия баща? Какъв съвет ви е дал? Сине, гледай си пациентите. Не се занимавай с мениджмънт. Обаче вие сте казал, не, аз съм друго поколение и аз мисля, че мога да дам нещо и за мениджмънта. Тази система трябва да бъде сложена в ред. Да, такива разговори със сигурност сме имали. Този сблъсък поколенчески ли? Според мен да. Много е вероятно да има такъв елемент, макар той да не е единствен. Категорично неговия съвет винаги е бил фокусиране върху работата, професията и така нататък. Това, което е различно обаче спрямо времената, в които той е бил изграждан и сега, е, че ние имаме невероятно по-голям достъп до информация, света е много по-отворен. Имаме несравнимо по-големи възможности да пътуваме, да виждаме как се случват нещата по света. Не може това да не те накара да имаш желанието да искаш да промениш нещо и в системата, в която работиш. Тоест, изграждането ти като професионалист безспорно е най-важният и основен аспект за един лекар. Но когато виждаш, че има обстоятелства, които са извън двете ти ръце и които ти пречат да си вършиш работата, неминуемо искаш да направиш някаква промяна. Тук е искате и този менеджмент. Искате да промените пирогов, вие успявате. Ами всъщност всеки от нас по някакъв начин променя мястото, на което работи. Безспорно, клиниката по неврохирургия, която беше изградена тук, в сегашния вид се дължи, бих казал, в огромна степен на идването на доцент тогава, Стефан Габровски и неговия екип от друга болница. Нали, това промени изцяло насоката ни на работа, тъй като предполагам ви споменал, че аз съм в Пирогов от преди него, няколко години преди него. Да, идва при вас. Също спомена, че е купена апаратура благодарение на вас, много модерна апаратура. Тогава имаше, нали, изградена една клиника, Бог да го процити, доцент Табаков, имаше така отношение към травмите, но със идването всъщност на доцент Габровски решихме патологията, в която се работи с онкологична, с съдова. Цяла школа бих казал, че се изгради. Сега наскоро с голямо щастие мога да съобща, че в резултат на големи така усилия и на съдействието на ръководството на Пирогов и на професор Балтов, в частност успяхме да, не само разбира се за клиниката по него, но се закупи доста голямо количество нова съвременна апаратура, специално за клиниката по неврохирургия. Мисля, че вече сме на едно много високо европейско ниво. И това е една сбъдната мечта. И показва, че всъщност съм бил прав. Защо се върнахте в България? Вие можехте да направите доста добра кариера в чужбина. Бащата ли беше този, който ви върна? Не, в никакъв случай. Това беше мое решение. Безспорно беше болезнено, трудно решение, тъй като тогава беше много актуално отиването на Запад. Изобщо имаше вълна на емиграция, знаете, няколко и 90-та, после и 97-та година. Не мога да го нарека интуиция, някаква нагласа, някаква вътрешна убеденост, че това е правилно. Усещането за това, че камъка си тежи на мястото, някак си избоя в мен и това беше причината. Бях убеден, че тук реално ще мога да променя повече неща, отколкото на Запад. Обикновено системите вече са доста изградени и доста структурирани. Те имат също своите предизвикателства, но обикновено те са извън чисто професионалните ангажименти на един лекар. Защо обаче повечето българи нямат това усещане, че камъкът се тежи на мястото и тръгват навън? Дали семейството играе роля или добрата професия? Ами със сигурност. Аз така не че съм се стремял към определено и кариерно развитие, определено самосъвършенстване, определено израстване и в професия. И може би това са били факторите, които са играли роля. Съвсем нормално и понятни хора, които имат, нали, може би други професионално търсения, да бъдат по-доволни отивайки на Запад, които имат може би други, нали, други обстоятелства около себе си, включително и семейни. Всеки има право на този избор. Сигурен съм, че
опита ми, както и личен, така и общо житейски от приятели, показва, че няма универсално решение. Имам приятели и колеги, които успяха и се развиха чудесно на Запад. Имам други, които така и не станаха щастливи, въпреки успехите си извън страната. Също се отнася и за хората, които останаха тук. Има такива, които продължават да твърдят, че оставането е било правилен избор, както съм аз, докато други са доста разколебани, дали не са направили грешка. Така че всеки си върви по пътя. Вашата дъщеря Стефания, да, тя свързана ли е с медицината и ще остане ли в България? Тя се ориентира по-скоро към психология. Поощрявам този избор, защото първо човек, каквото и да прави, трябва да го прави със сърце и със желание. Освен това смятам, че дигиталната революция, цифровата революция, на която ние сме съвременици, ще вече технологично има толкова много промени, че не могат да не окажат въздействие в абсолютно всеки аспект от нашето ежедневие, което пък изисква психологическа промяна и адаптация. Смятам, че изследването на тези процеси ще бъде безкрайно интересно и предстои. Това се случва в момента. Тя учи чужбина. Да, тя е извън страната в момента, като е заявила поне за сега, че има желание да се върне. Професор Габровски, вие сте толкова добър специалист. Не можехте ли да заминете в чужбина? Не ви ли предлагаха в началото на прехода? Имал съм възможност. Не в началото, даже и преди това. Имаше възможност да се пътува в тази насока. Професор Карагьозов, например, работи много време в Кувейт, работи в Куба, даже аз съм виждал сред неговите снимка с Фидел Кастро. Той е бил с Фидел Кастро на там плажа на Пресетата, за да могат да помагат. Имал съм възможност. Аз така съм имал известни скорби. Майка ми, един друг човек, който, ето тя е зад гърба ми. Тя беше човека, на който аз сега си давам сметка, че дължа може би най-много. Тя се отказва от кариера, тя се отказва от... Вярвайте ми, работеше в ТПК Везмо, бродираше, плетеше, но искаше да бъде до сина си, до детето си. Защо не заминахте в чужбина? Защо останахте в България? Майка ми не беше добре вече. Тя в последните си години просто не се разминавах, не ме познава. Изискаше грижи. Аз мисля, че имам един изпълнен синовен дълг и останах. Така и с майка ми и баща ми. Вашия син е бил в чужбина, бил е на специализация, но той също се върна тук. Моя син, аз ви казах, той е много организиран, много действен. Той първо си беше, аз не знаех нито майка му, нито той, беше прият и си изкара първа година и си взе изпитите. После се яви някаква възможност в университета, обявиха някакви изпити за следване във Франция. И той се яви на френски и на, мисля, че на биология и ги изкара много добре, беше прият във Франция. И имаше възможност в 6 университета да избира. От всяка да получи утвърдително. Беше много тежко, разбира се, в тези години. Баба му си даде апартамента под наем, но той после ми я споделя, каже, парите, които ми изпращаха, стигаха за по едно кафе. Живеех в една мансарда, в едно таванско помещение, което имаше легло, едно малко гардеробче, едно малко бюро и аз не можех да се размина и се качвах на шестия етаж. И губих повече време да търся учебници на старо, за да бъдат по-евтини. И той се върна, втората година се върна и каза, обиколих неврохирургите. Това е другата история, за него ще ви разкажа. Обиколих, но това, което ще науча с твоя помощ, никой не може да ми го даде. И се върна и си работи. Той е имал и други възможности да остане в чужбина, но не остана.
тези ръце вашите колко хора са спасили? Не мога да кажа. Вече сигурно са стотици или хиляди. И знаете ли, най-голямото някога, когато с Николай разговаряхме за избора на професия, и той така като млада луда глава ми разви разни теории. Аз му казах, има една професия, не искам да ти се налагам. Аз вече бях лекар. Не искам да ти се налагам, но знай, че има една професия, в която не може стойността да отчетеш в пари. Парите са необходими, чрез тях живееш. Но има една професия, и това е медицината, която ще ти даде онази радост и онова щастие да се бориш за човешкия живот, да върнеш човешкия живот на приятелите, на семейството, на обществото. Аз съм го изпитал това нещо. Идвали са, вярвайте ми, след 20-30 години оперирани хора. Само един пример ще ви дам. Един младеж беше 2 метра. И идва в кабинета ми, аз казвам, кажете за какво, какво мога да ви помогна, какви са ви. Не, казва, аз дойдох да ви благодаря. На 5 месечна възраст ме оперирали, аз съм сега на 35 години, завърших висше образование, имам семейство, имам 2 деца. И кажете, с какви пари може да получите това нещо? Имам хора, които ми се обаждат на дена на техните операции. Разбира се, хирургията не е ни само от успехи. На този, който си помогнал, за него си Бог. Бог, аз казвам, не нарушавай Божиите заповеди, защото там не си създавай богове. Няма такова нещо, но признавам благодарността. Има хора, които не си могъл да помогнеш. И сега в момента, защото скоро опирах едно момиче, чийто резултат от операцията не е този, който очаква добрия резултат. Има ли сме случаи, в който болният почива? И аз няма да забравя един българин с възрожденско име, няма да го споменава, няма човек. Жена му беше с злокачествен тумор на мозъка, оперирахме. И скоро след това почина, той дойде да благодари. Благодаря ви за всичките усилия, които вие положихте. Аз знаех, че тя е обречена, но вие положихте всичко, което за днес всичко е в нашите ръце. Но нали разбирате, в един случай той ще дойде, ще каже, ти я оперира, ти уби жена ми. И да каже ми, или детето ми. Аз си спомням, даже бех ученик на професор Луканов, Адалберт Луканов, който беше в един от вестите, беше писал закона като дамоклев меч над лекаря. Ако го оперираш, защо го оперира? Ако не го оперираш, защо не го оперира? Ако го беше оперирал, а то е в успешната медицина в Пирогов, ние сме, всеки ден сме изправени при тази тема. Държаш. Ама той неизвестно име. Неизвестен номер 3, приятел. Ма няма близки, от който вземе съгласие. Той е в безсъзнание. И ние се събираме, лекарски консулт, решаваме, че при него трябва да се направи това. Смъртта е като едно въже, по което сигурно всеки ден ходите. Точно така, да, да. И имаме, и най-малко неприятности сме имали в тази насока. Нали, благодарността. Ей, слава Богу, че го попадна при вас и го оперирахте на време, защото аз мога с гордост да кажа, няма друга болница, не само в България. Съвсем отговорно казвам, и на Балканите, и в много страни от Европа, в която болни, ако ние кажем, болни може да бъде приеман 3-4-5 часа, когато е планов болен, когато... Но когато е спешен, няма друга болница, която на 20-та минута болният ще бъде на операционната маса и ще бъде опериран. Добре, как се живее с толкова много благодарност и с, може би, толкова много чувство за вина? Виждам, че преживявате всеки, който сте загубил. Разбира се. Аз до ден днешен, след толкова години, ако някой каже, че със смъртта се свиква, не се свиква. С неуспеха не се свиква. Разсъждаваш мисли, защо, как така се получи. А това е част от професията ви. Така е, но
Как спите? Как лягате вечер? Как ставате сутрин? Е същия въпрос, когато аз казах на сина ми какво ще следваш един ден. Той ми каза, няма да е медицина. Баща ми, бъди сигурен, че няма да е медицина. Защо бе, сине? Ами ти искаш, ти пожелаваш на детето си да живееш този живот, който ти го живееш. Да не знаеш какво е ден и нощ, да не знаеш какво е делник и празник, да те викат по нощите, да носиш отговорност за човешки живот. А сега той прави същото. И да си броиш стотинките накрая. А сега той прави същото. Ей, и то го прави с вдъхновение, с настървение. И при него имаше някакъв прелом и пак в 10-ти клас стана това нещо, което той пристигна с един бележник отгоре до долу 6-ти. Преди това беха много шарени бележките му. И аз му се карах, но той ми развиваше теорията, че той учи за знание, не е зубър да зубри, те зубрачите изкарват високите. Но тогава той дойде и с гордост каза баща ми, ето, искаше шестици, ето шестици. Отгоре до долу шестици. И казва, аз ще следвам медицина. И му отделихме една стая, затвори се. И вече представам, докато по-рано, нали, така, той оно и ще излезе, това ще направи. Ще ви попитам нещо лично. Да. Може ли? Какъв беше вашия разговор, когато не успя да се пребори за живота на първия пациент? Какво казахте на Николай тогава? На неговия болен? Да. Ох, че това е част от ежедневието. Че не всичко ние можем да овладеем. Има неща, които са извън нашите ръце и даже в ръцете на най-съвършения, на най-способния. Живота може да изтече от ръцете. Ние не сме всесилни. Злокаш, кой е победил рак? Вие нямате представа колко институти работят, колко милиарди ежегодно се влагат за решаването на това проблем. Ето стигнахме в космоса, правиме планове да се заселиме на Марс. Рака, от кога се говори? Да, тук имаме успехи, някои форми на злокачествените форми на в отделни органи, в отделни системи се повлияват вече от от създадени лекарства, от комплексното лечение, хирургия, радиотерапия и гама ножа. Има успехи, но не навсякъде. И не във всичко ние може да помогнем. Вярвате ли в Бог? Аз съм вярващ човек. Смятате ли, че Бог е продължението на ръката на ние лекаря? Ние не може да кажем да, какво е Бог, но ето скоро някъде четах в ЦЕРН, този институт, който търсят божествена частица. Физиците, 80 или 85% от тях са вярващи. Мене са ми казали, ти човека, който работи с човешки мозък, вярваш ли? Вярвам. И има много случаи, в които ние не може да си дадем обяснение на нещата, на явленията. От това, че не може да си ги обясниме, а не може и всичко да кажем. Бе. Но има в моята практика има неща, в които отчаиващи случаи. Отчаиващи, когато виждаш го, че той просто гасне пред очите ти. Няма да забравя едно детенце. Тогава нямаше клапи, нямаше скенери, операция малко мозъчна, тежка, с осложнения, с ликвора и пункции. Всеки ден оправихме и родителите казаха, бе, моля ви се, престанете, тумърът му е злокачен, детето ще си отидем, престанете с тия мъки. Всеки ден превръзки по 2-3 пъти, пункции по 2 пъти, ликворей. И ние го изписваме, те се разписват, изписваме го, обясняваме им всичките рискове и всичко за това. И след 10 дена и казахме на майката да дойде за документите, там за хистологичните резултати, още които не бяха готови да дойде след 10 дена. И аз виждам майката с черна забрадка и си мисля, че е настъпило естествен изход при това дете, който след време също е настъпил. Но аз не поспях, каза, имах много ангажименти, майка ми почина. И аз в този момент се, а казва, как е детето? Ето го. И виждам едно 7-годишно дете
с една пушка в ръцете, седи и чака майка си. Оздравял. И не, не съм оздравял. По-късно детето почина, но искам да ви кажа, аз очаквах, че тя ще бъде с черната за братко заради детето си. Се оказа, че детето е и на крака. При нас не беше на крака. Полагахме всичко, което знаехме. Имал съм, няма да забравя, една 10-часова операция на артериовенозна малформация на един млад човек, който, виждате, артериовенозна малформация от съдове в мозъка. Тя до едно време работеше много, операцията минаваше много добре и вече виждахме края. Мисля, изведнъж, като започва едно кървене, едно шуртене, ние наливаме кръв, аз виждам как кръвта му вече става в... просветлява вече, розови, така няма да го... Накрая справихме се и съм се, тия 10 часа съм се прибрал в къщи и тук съм седнал в кухнята да вечерам, тя да не съм ял, нещо седнах да хапна, нито имаше желание за ядене, нито. И ми се обажда от болницата, не ще тяло, аз му както ще го поддържаме в изкуствена... В изкуствена кома, вентилация, кръвното да не се дига, да не изкърви отново. И там ми се обажда, казвам, какво става, да не е нещо лошо, да тръгвам ли. Той ми казва, не бе, Бог не иска да ви благодари. Казвам, какво ми говориш? Аз ти казвам да го подаря. Бе, не искахме да го разбудим малко, да видим, няма ли някакъв неврологичен дефицит, движи ли си, къде. Той ми каза, как мина операцията, ето, сега ви го давам. Просто чудо. И той ми каза, докторе, как мина операцията? Добре ли е? Доволен ли сте вие? Слава Богу, да, всичко мина добре. Професор Габровски, какво ще искате да разберете за мозъка? Много неща. Мозъка ни е него. Аз мога така отговор. Много в най-различни направления и насоки се работи. Вече се говори за изкуствен интелект и се работи и не се показват неща. Но мисля, че сме далеч от истината да осъзнаем мозъка. Вероятно ще открием по-нататък и начини и възможности да го мобилизираме целия си мозък, да може да работи с по-висок коефициент. Сега работи много малка част от него. Не мога точно да кажа, но горе-долу така се пише 30-40%. Професор Габровски, вие всеки ден оперирате, отваряте мозъка и работите с тази нежна материя. Да. Какво обаче още не знаете за мозъка? Какво искате да разберете? Ами, ние безспорно всеки ден работим в, нали, в операционната така. Работата ни е свързана именно с директно въздействие върху нервните структури. Истината е, че ние работим малко или много върху механичната част. Ние, нали, имаме свои зони, които знаем къде можем да работим, как не можем да работим, какво може да се пипе, как не може под микроскоп, кое да се съхрани. Безспорно цяла наука, но по отношение на същността, по начина по който функционира мозъка, истината е, че знаем твърде малко, запознати сме с процесите, неврофизиологичните процеси, кое как се случва, биохимични, електрични импулси, кое как протича. Много големи детайли имаме вече и по отношение на благодарение на развитието на образната диагностика, но същността на това как сме съзнателни хора, как разсъждаваме, как с вас в момента провеждаме това интервю, всъщност е в огромна степен неясна. Няма неврохирургията да даде отговор на тези въпроси. Вероятно ще има и философски аспект, може и някакви други. Безспорно много наука, но това предстои да бъде открито. Ваши колеги даже казват, че 21 век ще бъде века на неврологията. Може би и неврохирургията. По принцип, невронауките, това е една от последните, бих казал, в нашето тяло неразгадани тайни. Всички други органи знаят в детайли на молекулно ниво как работи. Ние всъщност за мозъка знаем на молекулно ниво какво се случва, как функционира. Но всичките отделни части още не може да ги съберем заедно, за да получим този резултат, който представлява смисленото поведение, съзнанието, комуникацията. Така че, да, мисля, че се натрупват много данни, ще бъде със сигурност интересно. Кои са най-важните неща, за да бъде здрава медицината? Аз си мисля, че може би първо е лекар да има много добре мотивирани и обучени лекари. Второ е апаратура и трето е ценности. Бъркам ли? Вижте, значи, първото да се създадат добри кадри. Обаче добри кадри се създават
трудно. Медицината е много тежка специалност. Не казвам, с нищо не омаловажавам от другите специалности. Аз имам приятел, който инженер, и като знам какви чертежи правеше, аз докато учих анатомията и неврологията и това, те сега вече са облекчени, както ние в диагностиката, така и те имат вече копирни машини, правят си чертежите с компютри. Но иска се много, много живец, вътрешен живец. Иска се самодисциплина, самоотрицание. Еми, вижте, аз не съжалявам за това нещо. Аз не си спомням за онези млади години, които приятели и съученици са ми рече, без нощ бех на купон, бехме на там, бяхме на екскурзия, дойди къде си и какво беше. Аз съм смятал, че един ден загубен даже и в планината, макар че обичах да спортувам и на млади години спортувах. Но един ден отделен, нали, от бюрото, от книгата, ме е лишил от нещо, което съм могъл. Вярвайте ми, вие сте, може би, второ изключение. Атакували са ме много журналисти, атакували са ме и от телевизия, от това винаги категорично. Категорично съм. А не бива. Такива хора като вас сега трябва да бъдат показвани и трябва да говорят. Сега се убеждавам, че не бива. Не, аз просто не исках да не би да се изтълкува погрешно. Защо? Ами защото аз имах един колега, който каза, че някои от нашите колеги са се превърнали в телевизионни звезди. Не слизали от телевизионния екран, непрекъснато се явявали и говорили. Знаете ли какъв е проблема на днешната телевизия? Че там гастролират хора, които нямат какво да кажат. А тези, които имат какво да кажат, те стоят по-настрана и мълчат. Не, може би при нас в медицината не е така. Това са хора, които... Но винаги така ми е... Аз съм имал едно... Ето, били сме професор Савов. Вярвайте ми, аз можех да отида и да бъда да работя при по-добри условия, може би във военна болница, но от някакви скруполи, някакъв, не знам, ние нямаме двамата, много често сме си говорили по нашите въпроси, но нямаме една публикация, макар че сме работили по общи теми. Никога аз не съм почувствал да бъда толериран. Работил съм двойно повече, както и сина ми работи двойно повече. И не аз го взех при мене, а аз отидах в Пирогов. Той започна кариерата си, защото той още от студент работеше. Да, той работи като санитар първоначално, като медицинска сестра, минава по целия път. Медицинска сестра в интензивно отделение. После беше при професор Стаманов в интензивно отделение и постъпи в неврохирургията на Пирогов, още като млад лекар. От какво е болна медицината? Какъв е вашия кратък отговор? Не мисля, че медицината е болна. Мисля, че медицината е изключително уверена напред. Мисля, че медицината и науката, която е свързана с медицината, бележи абсолютно ежедневни стъпки напред в лечението на заболяванията. Някой сигурно ще каже, че медицината е скъпа, но това да е скъпо нещо не е порок. Ако то дава резултати, е факт, че съвременната медицина дава резултати и те са все по-добри от година на година. Много благодаря за този разговор. По традиция, накрая винаги моля моя събеседник последен да зададе въпрос. Вие кого бихте искал да попитате и какво? Малко ме изненадахте. Всъщност бих попитал баща ми. Как е успял винаги да намери този баланс между силен и уверен характер и толерантност? Това е което за мен остава тайна. Как се съчетават тези две неща? Вие кого бихте искал да попитате и какво? Това е интересно. Искам някой да попитам. Кога хората ще почнат да живеят малко по-добре? Не искам да виждам бедни просещи по улиците. Искам на социалната
да се отдели по-голямо внимание. Ние се вълнуваме от важни всички. Не искам да игнорирам или да омалуважа. Снощи днес коментари, снощи са играли Реал Мадрид и Барселона. Коментари за това. Бих искал да се коментира как да направим живота по-добър. Да не виждам, вярвайте, аз съм се разстройвал на една нова година. Да видиш в улицата едно куче гони от кофата за буклука котето, а идва един човек да изгони кучето, за да може той да бръкне в кофата. Не бих искал да хората да изживяват подобно.